100 милиона за вила уложила, ама гол поздрав, она никојпат не прима. Пари колку толку од пензиичката има, ама внуко секој месец по една црвена зима. И лето, и зима. Су марето се друже и по цел ден, она околу вилата круже. Магарешки, колку! Цигарџии и куцкаре, кефаната асма на дробовето вечер гаре. Сите га гледат и лайкове и стават, ама страниците пушти, еврички не дават. Или никоя еврички, или чоколадца. Пущете чоколадце, за тортички да права, кори мори и клипове да става. Нашето най-добро, баба Роса, светло точку, роспитска държава и одма. За гръбначалник да се става. Talk dirty to me. Да не пият цигари, да не пият алкохоли, все има друго на тротуарен. И тия немеленки шишенца, тия сигурно са дрога.